Здравейте, приятели! Кариерата с Nottingham Forest, който е първи и трябва да влезе в Висшата лига. Доста време не сме пускали на тази кариера, но това не значи, че не съм жив. И по-жив от всякога. Аз съм си жив, не съм умрел, но съм по-жив от всякога. Прекарах за втори път Кромит. Играме срещу 19-я Лутън Таун, затова почваме директно с... Щом е 19-ти, ще го симулираме матча, но ще участваме, разбира се, в дейно в процеса. Луис Грабан ще бъде на върха на атаката. Йереми Пино отляво. Общо взето е с този състав ще излезнаме. Хайде да симулираме матча и да видим какво ще се случи по време на матча. Ето ги нашите. Има няколко промени. Да видим срещу Лутън Таун какво можем да направим. Nottingham Forest излиза. Мога ли скамейката да променя нещо? Сега съм треньор. Не може само да съм играч. И удар. Брис Самба спаси. Винаги като гледам нещата от пейката, винаги протича трудно мача. И пак удар, пак спасява. Май ще трябва да влизам да ги трепем. 1-0 за Лутън Таун. 19-тия ни вкарва. Те момчета могат ли без мен да играят, бе? Вечно ли на мен трябва да читат? Гледай го, той 37-ми номер сгреши пас още в началото, Гарнар. Абей! Ние нищо не играеме, човек. Ние нищо не играеме. 15 минути вече ние не играеме футбол. Удар на Уилис Грабан и това е гол. Изравняваме резултата. Добри комбинации на нашите Йереми Пино. Гарнар ще бъде сменен. Направи някои грешки, които не ми харесаха. Брайан Хеда влиза на негово място. Не знам кой Дженкинс ли да пусне или Мартин Минчев. Не, по-добре Филип Цингернагел зад Карвалю. Две важни промени правиме по пътя към победата в този матч. 2-1! Жоао Карвалю точно преди да го махна, вкарва за 2-1. Общо взето нещата се нарежат. Пълен обрат. Възможно сега, леле, и браво на защитата, хайде! Браво на Йереми Пино! Хайде, Грабан! Пропуски там! Е, 2-2, бате! Влизам последните 10 минути! Е, бах ти тапанарите! Но все пак се надявам да имаме една последна възможност. Йереми Пино! Ако достигна топката до Йереми Пино, може и да стане, но не. Все пак там имаше грешка. Хайде бе. Луис Грабан. Удар на Луис Грабан. Корнер. Това е последното нещо за нас. Не, няма да стане. Равенство 2-2. Nottingham не можа да победи. На второ място сме. Такива грешки може да костват титлата. Аре бе! Бате, направо правим епизод. Направо се включваш директно от апарата. Трябва да изиграме един матч. Верули стигаш? Не бе, се вази хора. С кариера. Директно се включваш в епизода. West Bromwich и Nottingham Forest, това е матча, а това е краси зад мен. Чакай да се виждаш. Луис Грабан, знаеш, и ти ще коментираш. Ето го, моя диамант в футбола. И сега казваме, добър вечер, приятели, добре дошли за срещата между West Bromwich и Nottingham Forest. Среща, която трябва да вземе първи и четвъртия. Не, втори сме. Сме почваме да играем. Това е графика. Добре. Двата отбора се поздравяват преди началото на срещата. Състава на West Bromwich на вратата. Джон Стоун, пред него Фурлонг, Кипре, Бъртли, Кларк, Фурлонг, Ливърмор. Не мога ги бата, не мога ги кажа. Съставите не са важни, но ето го нашия. Нашия е по-важен, другия не е важен. Брис Самба, Джет Спенс, Джо Уорел, Тяго Джао, Гарнар, Йейтс, Джонсън, Йереми Пино, Филип Цингернагел и на върха на атаката Луис Грабан. Това е нашия състав. Леле, как ние се бъркаме, бате, как мога играта да пусне такива екипи? Ти различаваш ли ги, бе, брат? И аз ли ги различавам? Не, няма гол.
Атака на Уейс Бромиш, възможно спасява при Самба. Е, виж какво направих. Брат, как можаш? Ти ме разсеваш, бе, толкова си можеш. Ле, ле, 1 на 0 за Уейс Бромиш. Гай, какво направих? Тей са. Това дори Ники Михайлов не има да направи. Малата си, бе. Не е така, бе. Сега трябва обръщам матча. Това е възможно. Това вече е невъзможно. Аз не съм Левски, бе. Сега ще го обърна. Секунда реклама, приятели. Надявам се клипа до тук да ви хареса и да задържи вашия интерес до края. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и го споделете с приятели. А ако не сте цъкнали камбанката, цъкнете я и я струшете. Дайте да победим тези от YouTube, защото искат да убият нашия канал. Хайде! Еби му, мамът. А те много съм слаб, бе. Майстер, не се занимай с това, къде го можеш. Па ти можеш ли, бе? Нека. Но цяло те е... Един на 6. Само машинки може да натискаш, бе. И това не може, бе. Е, бе, ги знам толкова, бе. Е, какво става? Засада има. Засада има, бе. Е, засада има, отмениха гол. Сега ще ги обърнем второто, знаеш какви смени правим, аз съм от пейката ги разбирал нещата. Сега ще оправя нещата. Пусни Мартин Мичев. Да, верно ще го пуснем, а има етап. Сменяме системата 4-4-2. Дърпаме ги малко напред, пускаме преса. Айде, начален съдийски сигнал, второто полувреме, Мартин Мичев, сега ще обърнем мача. Много добри комбинации на Уейс Бромиш, има центриране тука. Нашия го вади. Пак не става, пак ще има удар и късмет. Е, това е опасно сега. Луис Грабан удар и ето го гола. Един на един, ето че мога да ги изравним, бате. Най-добрия си. Сега ще ги бием. Луис Грабан вкарва гол, това ми е капитана, той е най-добрия. Ама от другия сезон няма да е тук. Отказва се. Това е футбол. Това е 93. Ате на 33 е. Най-добрия. Ате аз съм като сър Алекс, сменям тактиката, правим 2-3 промени и обръщам мачове. Всеки път го правим. Ей! Спасяване на Брис Самба. Тук щеше да съебе мамата. Нямам пари, бе. Ей! То щеше да щупи играта. Браво на Брис Самба, айде, 82-а минута. Трябва да обръщаме мача, бе, тихо, бе. Тихо, не ме разсея, бе. Филип Цингер найде с топката, айде. Възможност. Айде, бе, деба, мама му, деба. Чакай, бе. Айде, от тука! Ей, трябваше да подавам, бе. 90-та минута. Айде! Алекс Смайтън. Подавай към Мартин Минчев. Мартин Минчев и победа. 2 на 1. Пълен обрат. Знаете, много ги разбираме нещата. Пълен обрат. Така се прави. Ще ги биеме. Много обичам да бием 90-та минута и почти винаги ми се получава. На времето Боби го биех винаги в 90-та минута. Затова избегах чужбина. Затова избегах мен. Не искате. Ето си е така го бием. Ето го Мартин Минчев. Ще скъса мрежата. Ето, завършваме първи в епизода. И това е от нас, приятели. Айде, бейте да си играйте. Че ходим да спиме. Айде, чао.